Карпе дием. Би ли повторил? Карпе дием. Латинското за гръбни деня. Но може да се каже, че гръбни деня на латински е карпе дием. Да, може. Надяваме се, че харесахте това, което сътворихме. Ще ви кажем още нещо тук, което днес не споделихме. Живота много светен е, макар и да звучи клише. И нека всеки ден е необикновен. Няма нужда влакче да стоите. Живота ваш е, насладете се на милите летни. Сега и живейте мечтите светли. Възможности не липсват, потърсете. Гърдете всеки миг вода и не се плашете. Добре, хора, беше забележително, но да поработим върху нещо. Дами и господа, световно известния хореограф Кени Ортега. Благодаря, Финиас. Добре, хора, за завършващата част. Нека изпънем хубаво ръка. Ето така. Ясно, изпъваме ръце на двете страни. Добре, а сега ниво на изпълнение. 5, 6, 7, 8. Няма нужда влаще да стоите. И вода ваше, насладете се на милите летни. Сега и живейте мечтите светли. Възможности не